Млада жена е в шок и с леки наранявания след катастрофа в Русе. Инцидентът се случи около 11 часа на изхода на пътя за Бяла. По първоначални данни, шофьорката решила да изпревари друга кола и изтървала волана. Автомобилът ѝ се блъснал в електрически стълб. Линейка на спешна помощ откара пострадалата в болницата. Опасност за живота ѝ няма, но возилото е потрошено. Служители на пътна полиция регулираха движението. Причините за инцидента се изясняват. По-рано сутринта катастрофа между две коли в центъра на Русе пък се размина само с огънати ламарини. Происшествието се случи около 8 часа и 30 минути на кръстовището между улиците Църковна независимост и Любен Каравелов. Очевидци твърдят, че шофьорът на автомобила с варненска регистрация отнел предимството. Пътна полиция изяснява причините за происшествието.